Руският президент Владимир Путин изрази специални благодарности към своя китайски колега Си Цзинпин, който е и домакин на юбилейния 10-ти форум на инициативата «Един пояс, един път». Двамата произнесоха речи един след друг пред близо 1000 делегати в голямата зала на народа на площад Тянанмън в Пекин. Путин призова за международни инвестиции в Северния морски път, които ще увеличат търговията между Истока и Запада. Русия е най-голямата по територия страна в света и свързаността на всички партньори през нашата територия е от сериозно значение за всички наши партньори и приятели. Ще спомена само някои от нашите дългосрочни планове, които вече започват да се изпълняват на практика и хармонично допълват други инфраструктурни проекти в Евразия. Включително тези, насърчавани в рамките на инициативата «Един пояс, един път». И заедно с това ни позволяват да създадем единна транспортна и логистична рамка, да диверсифицираме товарните потоци чрез по-ефективни, надежни, сигурни доставки. Си Цзинпин от своя страна отбеляза, че инфраструктурният проект «Един пояс, един път», лансиран от Пекин в около 100 държави, ще даде нов тласък на световната икономика. Възприемането на чуждото развитие като заплаха или на икономическата взаимозависимост като риск няма да подобри собствения живот или да ускори собственото развитие. Научихме, че духът на мир и сътрудничество по пътя на коприната, взаимното обучение и взаимната полза, откритостта и взаимната изгода е най-важният източник на сила за сътрудничеството по пояса и пътя. Президента допълни, че Китай е против прекъсването на връзки във време, когато някои политици на Запад искат да намалят зависимостта на страните си от Пекин. Си подчерта значимостта на инициативата за възраждане на стария път на Коприната, която за последните 10 години е създала реални инфраструктурни постижения.